Текето в село Оброчище. Седмостенът, в който е гробницата с лековитите мощи, според учителя Дънов е място, което се огрява от енергийните лъчи, идващи от планината Кайлас. Над върховете на планината се навъртали НЛО и други любопитни посетители с мистериозен произход. А край манастира на посветените са се мяркали сенките на танцуващите дервиши. Едно изключително място, ползвано още от древни времена. Смята се, че първи тук са били траките, тъй като наблизо в съседство има няколко тракийски могили, а от тази страна на хълма са разкрити няколко зидани тракийски гробове. Това е било оброчно място. Оброк, откъдето и селото Оброчище носи името си. По-късно, когато са били римляните тук, се смята, че е имало манастир на свети Атанасий Велики. Това е записано в едно старо житие на казалбашите, писано на ръка, в което се казва, че когато дошли тук в края на 16 век със своя водач Акезала Баба, Акезала Баба построил своето теке или завие върху старото манастирище на свети Атанасий Велики. И дворецът. Дворецът. Ако има апотеоз на вплитането на религии, културни и духовни търсения, то тихото гнездо, както кралица Мария нарича лятната си резиденция, е тъкмо това. Дворецът с най-голямата ботаническа градина и паркове, събрали всевъзможни растителни видове, всъщност не е разкошна обител на преситена августейша. Тук няма кристални полилеи, златни огледала и дебели килими. Тук има тайни. (21) воденичен камък. Той олицетворява 21 век. Този камък е трябвало да бъде поставен на алеята на вековете, която се намира вляво от тихото гнездо. Там в момента има 19 воденични камъка и 20-тия е дигнат на постамент. Посланието е било 2000-та година, в края на 20 век, 20-тия камък да бъде снет долу и на негово място да бъде сложен 21-я. 7 години този камък не можеше да бъде открит след 2000-та година. В един източник от 1934 година е написано, че 21-я воденичен камък е скрит за 3 каменни стени на изхода на тунела от западната страна на Госмос. Ние съборихме тези 3 стени и ето го пред вас този 21-ви камък. Наследницата на Екатерина Велика и Виктория е противоречива, съмняваща се в лесните отговори и търсеща личност. Виждайки бреговете на Балчик, тя пише, че завинаги остава в плен на магията му. Обградена с шумна свита от артисти, представители на европейския модерн, друг път вглъбена и сама, или с някой проповедник на екзотична секта, постулираща правилата в модните салони на хайлайфа, по фотографиите от онова време, направени в двореца, може да бъде видяна и с одеянията на египетски жрец. В нейния дворец естествените и изкуствените водопади и езера се намират в гениална хармония. Навсякъде по 3 извора събират водите си, пътеките с библейски имена, а символиката на всяко кътче е провокация за семиотици, хералдици и поети. Какво ли знание е била посветена опитната бриджорка, ловкия дипломат, майката на 5 деца и жената обичала не само наследника на румънския трон.
Съдбата е драматична, като в турба на Расин. След смъртта на Миси, както я наричат поданиците, и сърцето й остава в параклиса на двореца, съгласно нейното завещание. Вече знам. Родината е там, където е сърцето ти. Но моето ме тегли другаде. Ще стане ли голфа новата ми страст? Голфът. Втората природа на джентълмена. Аристократът на спортовете. И той е тук. И е напълно логично. Тук има всичко. Има много за гледане. Има много за обхождане. Има за научаване. Но не е за всеки. Трябва да събудиш авантюриста и да си готов да попаднеш в декора на разтърсваща антична пиеса с неочакван край. Приключението свърши и ми е време да тръгвам обратно. Сърцето ми обаче ще оставя най-вероятно някъде около джамията, непосредствено до параклиса, вдясно от воденицата с воденичните камъни на загадъчната кралица. Тръгвам. Кой ли вятър ще отдръпне морето, за да намеря скрижалите на тайното знание за живота? Който е път?